Повече от 2 години Любослав Пенев работи здраво, за да възроди националния ни отбор. В интернет обаче нашите вече са страшилище за големите футболни сили. Това е Николай. Той донесе световната титла на трикольорите в една от най-големите онлайн игри на тема футбол. И ако у нас често се шегуваме, че всеки разбира от политика и футбол, за второто вече има и неоспоримо доказателство. Финалния матч унгарците поведоха с два много бързи гола, но нашият нападател Димитър Попов успя да изравни с два много бързи гола веднага. Впоследствие нашите триумфират след дуспи, а по пътя към титлата побеждават фаворитите от Швеция, Русия и Сърбия. Може би ние запалянковците, които седим на трибуните толкова често, понякога ни се успява дори да вземем решения по-обективно от някои треньори на отбори. Нямаме Меси, нямаме Бербатов в играта. Когато ги изтегляш от своята младежка школа и ги тренираш, те по някакъв начин стават твое творение. В този виртуален футболен свят живеят над 4500 българи и общо 600 000 души по света. Можеш да купуваш играчи, да продаваш играчи. И за да бъде максимално реалистично, понякога в играта се оговарят и мачове. Оговорките са чисто на база приятелски, няма съдии в самата игра. Следващият двубой на виртуалния ни отбор е срещу Македония. А ние продължаваме да мечтаем и момчетата на Любослав Пенев да покорят футболните върхове в реалния свят. За BTV новините, Петър Нанев.